На разговора, на който бяха поканени всички политически сили, ние отидохме, защото имаме политическа култура и смятаме, че именно диалогът е в основата на всичко. Но аз и вчера казах, че той е много закъснял. Не може и няма никаква политическа, дори и житейска логика, втората политическа сила да представя приоритетите на първата, да не подкрепя първата за същите приоритети и да търси от нас подкрепа за правителство. Аз се надявам, че през тези дни, докато се получи и се върне мандата, все пак продължаваме промяната, ще опитат да търсят някакво мнозинство, но като категорично нашата парламентарна група не би подкрепила кабинет, в който академик Денков е само подставено лице. Особено с анонса, че в този кабинет ще участват Кирил Петков и Асен Василев. За нас е абсолютна демонстрация на неотчитане на някои факти, които се случиха през последните месеци. А именно, че тяхното правителство е първото свалено с вот на недоверие. Всички кризи, които наследихме благодарение на това управление, не смятам, че има смисъл те отново да доказват колко не могат в едно бъдещо управление. Надявам се, че ще има разум и при връчването на третият, който е кризисен и последен шанс, всички политически сили да седнем, да подпишем, ако е необходимо, общ документ, програма за управление или както и да го наречем, така че заедно, единствено заедно, да намерим път за България.